Аз съм Биляна и ще направя предизвикателството в Ask да звънна на случайен номер. Точно сега. Ало? Ало, добър вечер. Обаждам се от едно предизвикателство и трябва да ви питам с какво сте облечена тази вечер. Ами самото долу бе. Вау. Защо? Самото долу бе. Да, това го разбрах, ама защо? Ало, чувате ли ме? Да, чувам ви. Ама защо сте само по долно бельо? Казвам, че съм само по долу бе. Да, това го разбрах, ама защо? Ами, защото ми е топло. Аха, топло. Вие значи сте загоряла. Да не правите нещо... Да не казвам думата. Значи не правите нищо, което е неуместно. Да. Аха, добре. Значи, приятна ви вечер. Приятна вечер на вас. Благодаря. Боже Господи.